Колба ти представя. Имало едно време на спокойно хълмче, заобиколено от полски цветя и сини небеса, един пъстър цирк, наречен Големият цирк на мечтите. Но това не бил обикновен цирк. Нямало хора, само артистични животни с храбри сърца и невероятни таланти. Главните герои в тази история били 5 неразделни приятели: патенцето Патрисио, лисицата Закария, тюленчето Фиона, зайчето Клара и лъвът Леонидас. Всяка сутрин първи се събуждал лисицата Закария, Стъпън. Стъпъна си на врата и с палки в лапите, той излизал от шатрата си, свирейки нежни ритми, които карали целия лагер да се събуди с усмивка. Елегантното патенце Патрисио бил вторият, който излизал винаги с грациозна походка. „Добро утро, свят!“ казвал Патрисио с мелодичен глас. След това излизала зайчето Клара, велосипедист, карайки огромния си велосипед с неравни колела, правейки обиколки из лагера и махайки с лапичка. Тюленчето Фиона, все още сънена, излизала да се разтегне до басейна си за тренировки. И накрая излизал лъвът акробат Леонидас с идеално сресаната си златна грива и с балансиращото си колело в ръка. „Днес ще бъде славен ден!“ изръмжавал енергично. Всяка следобед приятелите репетирали своя съвместен номер за голямото представление в събота. Закария задавал ритъма стъпъна си: „Бум-бум-па, бум-бум-па!“ Клара въртяла обиколки с велосипеда си, заобикаляйки конуси, обръчи и жонгльорски топки. Фиона с голяма грация скачала от трамплин във водата, правейки невероятни салта. Патрисио танцувал в ритъма на тъпана с елегантни и грациозни движения, сякаш се носел във въздуха. И тогава идвало изпълнението на Леонидас. Качвал се на колелото и започвал да се търкаля по сцената с перфектен баланс. Понякога дори носел Патрисио на гърба си, който поздравявал въображаемата публика със стил. В петък вечер се разразила силна буря. Вятърът духал с такава сила, че голямата шатра на цирка започнала да се люлее. Приятелите излезли на бегом да укрепят стълбовете, да пазят инструментите и да обезопасят оборудването. „Колелото!“ изревал Леонидас. „Басейна ми!“ проплакала Фиона. Патрисио и Клара се заели да успокоят останалите. „Спокойно, приятели! Ако работим заедно, ще спасим нашия цирк!“ И така направили. Използвали въжета, пръти и своята изобретателност, за да укрепят шатрата. Когато бурята най-накрая отихнала, всички били мокри до кости, но циркът им останал непокътнат. В събота сутрин слънцето изгряло ярко. Публиката започнала да пристига. Костенурки с шапки, катерички с пуканки, усмихнати жирафи и дори слон с очила. Артистите били нервни, но и развълнувани. Тъпаните загърмели. Гласът на Патрисио обявил: „Добре дошли в големия цирк на мечтите!“ Закария започнал да свири енергичен ритъм. Клара направила зрелищно влизане с велосипеда си. Фиона изстреляла струя вода във въздуха и скочила в спирала. Патрисио танцувал в центъра на арената, а накрая Леонидас преминал сцената върху колелото си, скачайки по начин, който оставил всички без дъх. Шоуто било грандиозно. Публиката аплодирала толкова бурно, че артистите излезли за поклон 3 пъти. Тази нощ около лагерния огън приятелите празнували. „Успяхме!“ казала Фиона с усмивка. „Заедно сме непобедими!“ добавила Клара. „А мечтата за цирка продължава да живее!“ заключил Патрисио. Закария засвирил нежна мелодия, докато звездите блестели над тях, а Леонидас правил малки въртеливи движения с колелото си. И така, големият цирк на мечтите продължил своето пътешествие, носейки радост и доказвайки, че с приятелство, усилие и радост всичко е възможно.